16-годишната Зюмбюла е майка на едногодишния Георги. Момичето израства по домовете за деца. Там забременява и ражда бебето. Като го родих, ме питаха дали ще го оставя. Аз казах, че не искам да го оставям, защото ще бъде като мене. На Коледа миналата година Соня става приемна майка на Зюмбюла и Георги. Самата тя има 3 деца и 3 внуци. Но не се поколебали и за миг със съпруга и да вземат майката и невръстния и син. И очаквах дете от институция, което е... А като мислиш на едно мъничко такова, слабичко, ми се отвори, душата ми се отвори, милост просто някаква изпитах. А пък Георги дойде, един оплашен беше. И аз го държа е така. И той ме гледа, гледа. И първи момент е така си пусна ръцете и не погали. И това реши нещата. От социалната служба в Перник работили няколко месеца, за да стане възможно настаняването на Зюмбюла и Георги в приемното семейство. Подобно нещо се случва за първи път у нас. Много майки изоставят децата си на ниво родилен дом, защото наистина нямат шанс да се справят. Така че би могло. В случая помагаме на 2 деца. И помагаме на една майка да наистина да стане майка и да придобие умения за грижа към детето си. Соня и съпругът и са сбъднатата мечта на Зюмбюла да си има семейство. И сега момичето смело върви към сбъдването на следващата. Не искам да уча, защото да завърша, за мога да си намеря работа. И да се го гледам по-добре, искам детето. За BTV новините, Лиляна Боянова.